Подкрепа за трудови умения на хора с интелектуални затруднения. Разкази за успеха. Хората с интелектуални затруднения в България най-често са безработни или непълно заети, въпреки желанието и потенциала им да се трудят и да бъдат полезни. За да работят, те имат нужда от подкрепа за развитие на трудови умения, сложен и продължителен процес на личностно развитие и непрекъсната адаптация. Това е видеоразказ за успеха на млади хора с интелектуални затруднения, включени в трудови дейности и подкрепени от екипа на комплекс за социални услуги Дневен център Светове. Успехът има различни лица. Това, което се случва с мен, най-важното е промяната с тази, може би, бъдеща работа с тази детска кухня. Да бъда застъпник на нов човек, примерно. И да му помогна, ако има нещо. Най-силното ми е умение в кухнята, добре се справям, когато помагам за кетеринг и съм страхотна. Когато ходя на пазари, се чувствам най-щастлива и най-пълноценна, защото продавам наши сувенири и се чувствам като наистинска работа. Ами аз си харесва да работя и да помагам. Да си видя и също така да ходи и на пазари. И съм по-самостоятелна. Тук ми харесва да готвя. А в другия, в кухнята при Влади, научавам много различни нови неща. Започвам да се справям по-лесно с дейностите, а вкъщи успеха ми е, че баща ми започна да ме хвали. Всички момчета искат отгледането на бащите си. На мен това е най-голямото ми постижение за сега. Аз харесвам дананизъм, гирлянди, шапки. Моят успех е сама си тръгвам от Дневния център и пиша книга. Мога да напиша и за Дневния център.